Нека да продължим сега с създаване на нашата първа кампания, след като заредихме сметката си. Може да започнем да създаваме кампанията ни. Разбира се, ще мине известно време преди сумата да бъде потвърдена по сметката, освен ако не сте платили с ePay. Всяка една кампания трябва да има име, това има служи за вашата навигация. Преди да продължа напред, ще разкажа с две думи за структурата на профила. На най-ниско ниво стои групата. Всяка една група съдържа по една реклама. Над групата има кампания, т.е. една кампания може да обединява няколко групи. И отгоре е профилът, който виждате. Нека сега да продължим. Първо ще разгледаме как създава стандартна реклама. После ще видим как създава или маркетинг реклама. Тук добавяме името на нашата първа група. Избираме текстова реклама. Ако искаме да се показва на мобилни устройства, отбелязваме чекбокса. От това меню може да добавим наша картинка с този размер 75 на 65 пиксела или да изберем от галерията. Ето къде се показваше картинката. Ето това е тази картинка, която в момента добавяме. Всички тези картинки са добавени от самите рекламодатели, както виждате. Те не са част от нашата галерия. Ввеждаме заглавието на рекламата. Имаме 8 знака. Нямаме ограничения, но не препоръчваме да се използват големи букви и прекалено много препинателни знаци, тъй като рекламите се одобряват ръчно от нашите колеги и е възможно при прекомерно използване на препинателни знаци или четворки, шестици и други подобни неправилни изписвания, несъответстващи на българската граматика, рекламата да не бъде одобрена. Ето къде се появи заглавието, най-добри почивки на море. Описание ред 1 е само днес във Велинград, голяма отстъпка. Показаният URL е този, който ще се вижда в рекламата ви. Целевият може да е различен. Целевият URL трябва да е такъв, който може да се отвори. Показаният и целевият URL е силно препоръчително да са едни и същи, иначе отново вашата реклама може да не бъде одобрена при разглеждането и от модераторите. За ваше облегчение ние тагваме с UTM. UTM тагването е стандартен способ за пренасяне на информация към Google Analytics. За ваше облегчение ние използваме такива тагове, като source поставяме AdWise.bg, като medium CPC, а кампанията е името на кампанията, което добавихме. Ако искате, може да редактирате таговете и може вместо група 1 да се казва по друг начин кампанията ви. Ето тук как се промени. Веднага UTM тага. Продължаваме напред. Ключовите думи са изключително важна част от работата на платформата на AdWise. В повечето сайтове, в които работи AdWise, позиционирането на рекламите е на контекстуален принцип. Това означава, че AdWise използва алгоритъм, който анализира страницата, на която се показва вашата реклама и определя кои ключови думи описват най-добре. След това алгоритъмът сравнява посочените от вас ключови думи, максимум 100, и ги сравнява с тези, които са извлечени като най-добре описващи страницата. Рекламите с най-добро съвпадение между тези два набора от ключови думи, въведеният от вас и този, който характеризира най-добре страницата, определят коя реклама ще се покаже, или по-точно са един от факторите, които определят коя реклама ще се покаже. За разлика от Google, тук сме забелязвали една типична грешка, за разлика от Google, тук не е необходимо да посочвате и не е правилно да посочвате думи, свързани с вашия бизнес. Не забравяйте, че това е контекстуална реклама, а не Google Search Network. Тоест, ако вие се занимавате примерно с продажба на авточасти, не е необходимо да посочвате думи, пряко свързани с авточастите,
тъй като просто ние няма да открием в нашата мрежа достатъчно страници, достатъчно статии и така нататък, съдържащи ключови думи, свързани с вашия бизнес. В случаят автомонтьорство. Това означава, че вашата реклама почти няма да се показва. Използвайте повече ключови думи, използвайте по-генерални ключови думи. Как става добавянето във времето? Може да разделяте ключовите думи с запетайка. Може да търсите подобни ключови думи. Бойко Борисов е една ключова дума, която се работва винаги доста добре, тъй като често се появява в контекста на, примерно, вести. От тук може да видите нашите предложения за ключови думи, какъв е броят импресии, каква е конкуренцията, каква е средната цена на клик. Може да добавим всички тези ключови думи. След като направите изборът на ключови думи, като пак препоръчваме да се добавят колкото се може повече ключови думи, аз често използвам даже един трик. Вадя си ключовите думи в един отделен файл, за да мога после по-лесно да ги копирам при създаването на отделните групи. След като сме добавили ключовите думи, продължаваме напред. Виждаме меню за гео и демографско таргетиране. По подразбиране, всичките региони са избрани, но вие може да ограничите този избор, като посочите предпочитаните от вас региони. Ето в момента избрахме София град и София област. Това е оценка на импресиите за цялата рекламна мрежа. Това не значи, че вашата реклама ще се покаже на всички импресии, разбира се. Може да направите и демографско таргетиране. Демографското таргетиране е по пол и възраст. Данните идват от ABV.BG. Доста точни са. След като направихме нашето гео и демографско таргетиране, продължаваме напред. Трябва да посочим дневния бюджет за кампанията. Обръщам внимание, това е за цялата кампания, т.е. ако имаме една кампания с 5 групи, това ще е рекламния бюджет за цялата кампания. Примерно 10 лева. Посочваме максималната цена за клик, като имаме ограничения за стойността. При текстова реклама най-ниската стойност на максимална цена за клик е 10 стотинки, при банерна реклама е 25 стотинки, като това не е цената, на която ще бъдете тарифирани. Вие винаги ще бъдете тарифирани на по-ниска цена, която се определя от конкуренцията и от предложенията за цена на клик на рекламодатели с по-нисък бит от вас. Може да посочите период на кампанията от до, примерно от 3 май до 8 май. Може да посочите от кога до кога със всеки един отделен ден от седмицата искате вашата реклама да се излъчва. След като направите вашите настройки, продължавате напред. Отново виждаме едно резюме на направените настройки, като може да промените всеки един от редовете. Все още не е потвърдена сумата по сметката. Сега ще запазим кампанията. Получили сме писмо, съдържащи подробности. Да видим. Да, получихме мейл, който съдържа детайли за кампанията. Нека сега да видим как изглежда добавената кампания. Тя има статус не стартирала. Нека да активираме. Все още в кампанията ви няма да тръгне, тъй като нямате сума по сметката, но когато бъде потвърдена сумата, тази кампания ще тръгне. Може да редактирате кампанията от рекламните групи от този бутон.
Ето рекламните групи. Индикатор е, че това е текстова кампания.